Увеличават се незаконно преминаващите през областта бежанци и няма повод за безпокойство. Как се влиза в топ класация за най-добър общопрактикуващ лекар в новините след малко? Националната асоциация на ресурсните учители ще връчва награда Учител на годината. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. 230 незаконно преминаващи в България лица са заловени на територията на област Стара Загора от началото на годината до сега. Това обяви директорът на областна дирекция на МВР, старши комисар Иван Чолаков, след заседание на областния съвет по сигурност. За същия период на миналата година заловените са едва 17, посочи Чолаков. До момента има образувани 8 досъдебни производства за трафик на бежанци. От началото на годината до сега са били заловени 230 незаконно преминаващи през областта лица. Това съобщи директорът на областната дирекция на МВР, старши комисар Иван Чолаков. Основната част от тях са задържани при транспортирането им от близки до нашата области. Те са с 15 пъти повече в сравнение с същия период на миналата година, показват данните. Основната част от тях са задържани при транспортирането им през територията на областта, главно при преминаването от южната граница. Най-вече от териториите на област Хасково, Ямбол и напоследък и Бургас също. Броят на получилите статут на бежанци и хуманитарен статут от началото на годината до сега в Старозагорска област е 640. По данни на ДАН, само 22 са регистрираните на адреси бежанци със статут. По-голямата част от мигрантите напускат областта и се придвижват на запад. До момента са образувани 8 досъдебни производства срещу лица, свързани с трафика на бежанци. Ефективна присъда би могъл да получи задържания при мащабна полицейска операция мъж от Раднево, в чийто бус бяха намерени 28. Афганистанци. В момента има образувани 8 досъдебни производства на територията на, на съдебна област Стара Загора, като знаем, че с последните изменения най-вероятно така ефективна, надяваме се, присъда ще получи последния случай, тъй като с законовите промени дава възможност законът вече да се търси наказателна отговорност на лицата, които оказват логистична подкрепа в трафика на хора с предоставянето на транспортните средства и извършването на транспортиране. Има възможност да получат ефективна присъда. Директорът на областната дирекция на МВР е изпратил предложение до министъра на вътрешните работи за увеличаване с няколко души на кадровия състав на районното управление на полицията в Черпан. Ако предложението бъде одобрено, новите служители ще бъдат изпратени да наблюдават магистрала Марица. Още по темата. Увеличава се броят на незаконно преминаващите през Старозагорска област. Обстановката обаче е спокойна. Това стана ясно на днешното заседание на областния съвет по сигурност. По време на заседанието е направен анализът на бежанския поток на територията на областта и на готовността на институциите да реагират при евентуално увеличаване на бежанската вълна. Вижте подробности. Увеличава се броят на преминаващите незаконно през Старозагорска област. Повод за безпокойство обаче няма. Обстановката е спокойна. Това стана ясно на днешното заседание на областния съвет по сигурност. По време на заседанието е направен анализ на бежанския поток и готовността на институциите да реагират при евентуално увеличаване на бежанската вълна. След проведената среща, тук при мен в областния съвет по сигурност, се уверих в изключителната взаимодействие и синхрон между всички институции в област Стара Загора. Преди всичко, нека да спомена, ситуацията и обстановката в област Стара Загора е сравнително нормална, но това, което се забелязва, аз като свърша, господин Чолаков, след мен ще продължи, ще имате конкретни въпроси, но се забелязва едно увеличаване на броя на незаконно преминаващите през област Стара Загора. Като в тази връзка от областна дирекция на полицията се извършват постоянно и регулярни проверки по пътищата, по адресни регистрации с цел именно да се предотвратят такова пребиваване на емигранти.
По думите на областния управител, институциите, ангажирани с проблема с бежанците, са в пълна готовност да реагират при осложняване на ситуацията. Той каза още, че на този етап няма причина за безпокойство у гражданите, няма констатирани случаи на напрежение между местното население и чуждестранни граждани. Като фактор, който изиграва положителна роля, Ранов определи новите законодателни промени, касаещи трафика на бежанци. Другия фактор, който спомага за като положителна роля в този аспект, това са новите законодателни промени, които станаха в законодателния кодекс с криминализиране точно на тази дейност. Имам предвид на каналджиич, което до сега не беше криминализирана. Областният управител призова жителите на областта да сигнализират, ако станат свидетели на незаконно транспортиране на бежанци или при други законови нарушения, свързани с мигрантите у нас. НАП и МВР в съвместна операция за проверки на автокъщи. Задачата на съвместните екипи е да установят произхода на средствата за закупуване на автомобилите, цените и отчитането на приходите, както и данни за престъпления, свързани с търговията с превозни средства. Освен данъчните, в операцията участват служители на Икономическа криминална полиция, експерти по разпознаване на манипулации върху рамите на автомобили и автопатрули на Вътрешното министерство. Задачата на съвместните екипи е да установят произхода на средствата за закупуване на автомобилите, цените и отчитането на приходите, както и данни за престъпления, свързани с търговията. Сред най-често срещаните схеми за избягване на облагане е ефективното сключване на договори между купувача, физическо лице и собственика на автомобила в чужбина. Друга масова практика е да се посочват силно занижени стойности на продажбата, нямащи нищо общо с пазарните цени. Често срещана практика е масова покупка на бракувани автомобили в чужбина от застрахователни дружества, които в последствие се ремонтират и продават в България. Съвместните проверки продължават. Министърът на труда и социалната политика Ивайло Калфин ще посети утре Стара Загора. Вицепремиерът ще се срещне с представители на Бюрото по труда, Дирекция социално подпомагане и Инспекция по труда. Предвидена е среща с представители на медиите. Министърът на здравеопазването, доктор Петър Москов, обяви топ 100 на личните лекари в цялата страна. Доктор Митко Желязков от Стара Загора е в този списък. Като изключителен професионалист и човек го определиха и негови колеги и пациенти. Как се влиза в топ-класация? Вижте репортажа. Джипитата са класирани след изследвания, анализ и оценка по утвърдени критерии на ефекта от диагностично-лечебните дейности при болни с захарен диабет, сърдечно-съдови заболявания и други, посочват от Министерството на здравеопазването. Доктор Митко Желязков е личен лекар от 15 години. Пациентите му са близо 3000 души. На голяма част от тях знае егенетата, заболяванията, личните им истории, други не е виждал от години. Каза, че се надява да са здрави и да нямат нужда от лекарска грижа. Колеги от лекарското съсловие го определиха като изключително коректен, работлив и отдаден на професията си. И правя това, което мога. Всички сме мотивирани първоначално да издържаме децата си, семейството. После работата ни увлича, задълженията, пациентите. Ставаме си близки с пациентите. С много от пациентите сме живели повече заедно, отколкото с други хора около нас. Това нещо ни вкарва в един живот общ с пациентите и в крайна сметка дори не и задълженията са водещи. Идва време, когато го правим, защото сме си близки с хората. Ще промени ли това признание по някакъв начин живота ви? И работата ви? Вероятно. Вероятно. Още за първи път съм оценявам по такъв начин и изобщо за първи път нашата работа бива оценявана с някакви външни критерии, така че не знам какво ще промени, дано да не промени нищо в работата ми. Това не е първото признание за работата на доктор Желязков, номиниран от Българския лекарски съюз за награда, преди 2 години е номиниран за джипи на годината. Доктор Желязков е истински семейен лекар, коментират едни от дългогодишните му пациенти. Семейство Йовчеви са привлякли всички свои близки към него и са благодарни за грижите му. Внимателен, отзивчив, изслушвата, дава си мнението, казва ти какво ти заболяването, насочвата за лекарствата. Защото лекарствата не всеки знае да ги пие, както да ги приема как трябва. Истински семейен лекар? Напълно семейен лекар, напълно. Всички много сме доволни, освен нас двамата. В семейството имаме дъщеря с малки деца, дори малките деца са при него. Отзивчив, откликва на всеки
повик, дори по телефон, съвет в къщи, на работното място, по всяко време. Много сме доволни. Доктор Митко Желязков е убеден, че здравната реформа ще се случи. Както наречкахте, здравната реформа тунел, значи това е един продължителен процес. Тунела може да бъде много дълъг, но винаги има край. Щом като държави, които имат много по-нисък потенциал, са достигнали до по-добри резултати, значи има начин. Лекарите, класирани в топ 100, ще получат по 5000 лева възнаграждение до края на годината. Класирането е направено от работна група, определена със заповед на здравния министър. Дневен център Свети Козма и Дамян ще отбележи утре Световния ден на психичното здраве. В 9 сутринта в Параклиса в центъра ще бъде отслужена литургия и молебен за здраве. Изложбата Включени, не заключени в Регионална библиотека Захари Княжески също е част от празника. В 19.30 пък пред библиотеката ще бъдат пуснати летящи фенери с послания за психично здраве. Националната асоциация на ресурсните учители ще връчва за първи път професионална награда «Ресурсен учител на годината». Идеята е наградата да се връчва във всеки областен град за особени заслуги. Това обясни регионалният координатор на асоциацията Валентин Калчев. Едно от направленията е значителен успех в интеграцията и социализацията на децата и учениците със специални образователни потребности. Националната асоциация на ресурсните учители учреди награда «Ресурсен учител на годината». Наградата ще се връчва във всеки областен град за особени заслуги в няколко професионални направления, обясни новият регионален координатор на асоциацията Валентин Калчев. Наградата «Ресурсен учител на годината» решихме да учредим от Националната асоциация на ресурсните учители, тъй като идеята ни е да вече от 9 години съществуват ресурсните центрове и хубаво да си имаме свои емблеми, свои марки, запазена марка ще бъде ресурсен учител на годината. Наградата ще се връчва за няколко основни приноса, а именно високи резултати на учениците със специални потребности, високи техни постижения по отношение на тяхната интеграция и социализация, нови техники и методи на преподаване, всеки един учител е хубаво да заложи и на това, и вече обществената част, обществения отзвук от работа на ресурсния учител, както и популяризиране дейността на ресурсните центрове и организиране на събития. Асоциацията се занимава с работа по проекти, обучения и повишаване квалификацията на ресурсните учители. По един от проектите в ресурсния център Стара Загора очакват 4 доброволци от Европейската доброволческа служба. Те ще осъществяват неформално образование и обучение в подкрепа на ученици със специални образователни потребности в училищна среда. Това ще бъдат младежи от 4 страни, от Латвия и Армения от Източна Европа и от Западна Европа, от Германия и от Испания. Те ще бъдат за 10 месеца в Стара Загора, като идеята е да работят две направления. От една страна да подпомагат работата на ресурсните учители в клас, от друга страна се включат и в проекта ни по зеленото включване и биоградината, за която сме ви разказвали и друг път. Освен това, Националната асоциация на ресурсните учители се занимава с защита правата на децата, родителите и на ресурсните учители. Това много добре се беше отразено по време на дебатите по новия закон за образованието, когато имаше опасност ресурсните центрове да бъдат закрити и нашата асоциация, както се казва, зъби и ногти, се пребори тях да ги има и да си бъдат държавна структура. Ресурсните учители в Стара Загора вече имат и свой химн. Ресурсното подпомагане в страната започва да се утвърждава като сериозен образователен стожер и това води до нуждата от емблеми и символи, с които се оказва признателност към колегите и повод те да се гордеят от своя труд, отбелязва инициаторът на идеята за химна. Всички автори на песента се включиха изключително доброволно. Автор на текста е поетесата Галена Воротинцева. Тя е носител на много престижни поетични награди. Автор на музиката е Димитрина Кременова, музикален и вокален педагог. Аранжор е Райко Селов, звукорежисьор е Йовко Йовчев. Песента се изпълнява от старозагорския талант Мария Иванова, която е от групата Розов свят към читалище Климент Охридски с ръководител Веселин Бошков. Трудно се преразказва едно стихотворение, но се говори за това, че както ние учим учениците, така и много ние учим от тях и най-вече от това да бъдем добри, да бъдем искри, честни и непринудени.
И накрая един анонс. 20 изнесени приемни ще проведе Национална служба за съвети в земеделието в областта до края на годината. На срещите са поканени всички земеделски производители. Те могат да получат актуална информация и съвети в областта на земеделието и всички възможности за финансиране по програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година, както и предвидените схеми за подпомагане. Първата среща бе днес в Опан, следват Черпан и братя Даскалови на 13, Казанлък и Павел Баня на 16 октомври, Раднево и Гълъбово на 21 и в Мъглиш на 3 ноември. Пълна информация за провеждане на изнесените приемни може да откриете на интернет страницата на Национална служба за съвети в земеделието. Сега ред на спортните новини с Диан Денев. Приятна вечер!